И така, здравейте хора, днес ще ви покажа играта Mortal Kombat. Може и да ви покажа една-две битки. Да. От тук може да се биете с други хора. И ако това го минете цялото, може да спечелите този герой. Или пък да си го купите от ето тук. Да, от тук може да си купите златни герои, от тук пък сребърни герои. От тук много рядко се падат златни. Тук е Алиус пак. Аз един път събрах за това и ми спадна ето този Ерон Блак. Аз имам и тази най-отпред. Да. Аз вчера си купих от пака за златните герои. Ми се падна Кунджин. Да, и от вчера и съм го тренирал и да. Тук трябва да съберете кулички. Тя до ето тази. Крайната. Но аз имах и развит акаунт, само че без да исках си изтрих играта. Но бях стигнал до ето тук. Всичко това го бях минал и приятелите ми молиха да им ги минавам. Но тук е по-евтиното за златните карти и за сребърните. Тук са по-скъпи. Аз един път, като си купих за 150 Combat Pack, ми се падна ето тази Cassie Cage. Тя е забранена и биеше супер много демидж. Беше ми на 50 левел на големия акаунт. Имах и този. Имах и още герои, само че не си ги спомням. Но мисля, че миналия ден се свалих и ми хареса да играя. И да. Ще ви покажа и една битка. Тук избирате нещо като помощник. Като го пуснете, той прави една атака и после се маха. Добре. Като си свалите пръстите надолу, двата, правите защита, ето така. Ако натиснете тук на атаките, това е нещо като специал ход. Сега ще ви покажа какво прави ето това. Все още нямам хиксерея на Кунджин. Но сега ще ви покажа какво прави този. Прави някаква атака. И после изчезва. Само ми помага малко да убием тя гаднаря. Много ги мразя тези слабичи, защото само ме бавят. Искам
някой е по-силни да ми даде. Ето, че героите ми нямат пауър. Мога да ги сменя с някои други. И това ще направя. Ето този отбор. Да. Като направим тази битка, ще ви покажа едно нещо, което трябва да го счупите. Това е нещо като предизвикателство. Тя герои също са много силни. Този ми беше втория, сребърен, а Sub-Zero ми беше първия. Да не се помислите, че златен ми е ето този, където сега ми е стима. Може да се изтеглите, игричката е хубава. Да, аз така мисля. На някои хора не им харесва играта, защото им бъзвала и такива неща. Но лично на мен ми харесва. Не. И много си гаден. Това беше друга форма на Кунджин, където тук ще убил. Не. Гадни са. Много. Давай Sub-Zero. Битва с ранки да приключваме. Между другото, те бяха... Тези са по-силни, но те сега бяха по-слаби. Там блокна, бе. Добре, сега го унищожих. Напълно сигурен съм. Да. Унищожил го. Ето, това е като предизвикателство. Аз ще го счупя с Кунджин. Или пък... Чакайте. Да. Готово. За да го счупите, вие трябва да натискате, докато стане зелено, за да го счупите. Има някои много трудни, като аз го счупих. Да, хора, това е играта на мен. Да ви кажа, ми харесва. Готина е. Може да ударите един лайк на клипа. Пишете коментари.